Здравейте, приятели, добре дошли в канала на мое видео. Аз съм Веселин, днес с вас снимам първото ми видео. Да, не можете да повярвате, този канал го отворих преди вече 2-3 месеца и чак сега снимам първото видео. Чакайте да излезем от къщата. Приятели, днес с вас ще ви запозная с моята къща, където е много хубава. Той ви каза къща, да кажа вила, направих си в Minecraft вила и много яка. Първо отвънка така ще ви покажа. Много е яка, наистина е много яка. Това ми е любимата къща в Minecraft. Много я обичам, много е хубава. И съм учих 2 месеца с нея. Изглежда лесна, но не е толкова лесна. Сега. Почваме от тук. От тук се влиза. Опа, тук капа. Сега ще сваля, ако се отворим набързо. И тук имаме такъв двор. И тук влизаме ето в тази долния етаж. Вие ме разбрахте. Тук има такива нещата, знаете, че защото имам кучета. И тук и горе имам куче. Това е моята маса. Ето тук играя понякогаш игри. Това ми е кучето, пухчо да се позная. Това ми е телевизора, тук ми е това. Тук ми е кухнята, най-много си обичам в долния етаж кухнята. Обичам да готвям в Майнкрафт. Сега да излезем от тук. Сега отиваме на горния етаж. Като дойдем на горния етаж е празен, защото не можах да знам какво да направя. Но в коментарите можете да ми напишете какво мога да направя. Ето така. Тук ми е, нали, като спалните това, тук къде, нали, да си пиша домашните да уча, а като не ми е удобно, тук имам цяла стая за учене. Само да имам мерак да уча. Тук е една хубавичка тераса, много си обичам тая тераса и горе имам още много тераси. Качвам се към горе, извинявайте, малко съм болен. Този етаж вече е най-якия ми етаж. Още нещо съм направил, но е много яко. Тук пак имам такава тераса. Само, че не е сътворена. Ще я сътворя, защото нямах време, затова не е сътворена. Ако искате, мога да я сътворим. И тук, нали, с прозорите всичко се вижда, а тук си имам даже басейн. Мога да плувам. Много яко. Сега елате да сътворим проблемите, където бяха. От тук тече вода. Даже сега пак текна. Ще го сътворим. Айде, няма да е с това. Къде да е? С какво да е? Аз къде да е? С какво да е? Ето с това ще го сътворя. Затова е така, защото използвах от тези тънките. И според мен така е по-яко, вижте. Според мен е по-яко даже. Трябваше да се сета по-отдавна. Сега. От тук ето така. И вървим, докато не стигнем до края, защото басейна го видяхте. Басейна е до края и е много голям. Искам и в истинския живот да имам такъв басейн. Аз не искам да мога да говоря. И в махалата бях така. Сега. Затваряме. Не, вода. Приятели, вижте и вие. Това го затварям. Приятели, видеото свърши, ще направя част 2, защото видеото става много дълго. Ако искате още така видеа, абонирайте се и лайкнете видеото. Моля ви се, искам да помогнете. Искам да станем поне 1000 последователи. Ако искате още така видеа, абонирайте се, лайкнете видеото и пишете долу в коментарите. Искам още така видеа, обичам ви. От мен, чао! Чао, приятели!